Днес искам да ви разкажа историята на този ластик и как от този ластик за коса тук в Германия с този ластик момиче на 18 години, 2011 година, започва своя бизнес и познайте какво става. Става милионерка на 19 с този ластик. Ето го. Въпросното момиче се приготвя да ходи на купон, студентка, прави си там всичко, нали, облича се, гримира се, взима очила, нали, 2011 година сме слънчеви очила, така нататък, и се сеща, че не си направила прическа, обаче вече е време да излиза. И в бързане, и за да е как да го нарека, екстравагантна и шик, решава да вземе, забележете, решава да вземе кабел от телефонната слушалка. Кабел от телефонната слушалка да си върже косата, защото бърза да излезне и няма време за други работи. Нали?